Здравейте, приятели на фолклора! Започва Балкан фолк! Започват едни прекрасни минути, в които ще имате възможност да видите втората част от обзорния филм, който нашият екип направи за 18-то издание на Старопланински събор Балкан фолк. Съборът се провежда всяка година през месец май в Старопрестолния град и в него участват представители на цяла България. Видяхте по-интересните моменти в първата част на този обзорен филм, който излъчихме миналата седмица. Сега предстоят още много невероятни емоции, на които всички ние станахме свидетели и част от тях. Разбира се, наслаждавайте се сега и вие, които не успяхте да дойдете в Велико Търново. Традиция, създадена в името на младостта. Пример, дошъл от опита на предците. Страст, родена от любовта към фолклора. Старопланински събор, Балкан фолк. Най-мащабният форум от музикални празници Еврофолк. Плод на обединените усилия на няколко поколения българи в запазването на музикалните традиции. 18-то издание на Старопланински събор Балкан фолк се проведе от 8 до 18 май 2014 година в Велико Търново и продължи традицията да събира на едно място едни от най-ревностните носители на музикалното фолклорно изкуство от цяла България. Съборът стартира при засилен медиен интерес. Старопрестолният български град, символ на националната ни държавност и култура, посрещна над 300 музикални формации от всички етнографски области на страната. 5000 певци, танцьори и музиканти от всички възрасти представиха уникални изпълнения от съкровищницата на фолклорното ни наследство. В рамките на 6-дневни концерта и 4 вечерни, участниците изпълниха автентични и обработени песни и танци, обичаи, ритуали, словесен фолклор, стари градски песни и църковни песнопения. В съборната програма се включиха и два гостуващи състава от Молдова и Полша. Едновременно с Старопланински събор Балкан фолк се проведе и петият български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Той е част от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. И в двата форума, организирани от ЕАП, Еврофолк Академи и Община Велико Търново, се представиха традиционни и нови участници. Характерна особеност на Старопланински събор Балкан фолк е заснемането на всички концертни изяви и предаването им на живо по интернет телевизията Еврофолк ТВ, която е медиен партньор на събитието. За първа година медиен партньор стана и новинарският сайт Север.бг. Организаторите на събора предвидиха за участниците грамоти за съществен принос при съхранението и популяризирането на традиционните български народни изкуства, дипломи за лауреати, открития, за приемственост, почетни знаци и предметни награди. В състава на журито участваха музикални авторитети като фолклориста Михаил Гилгеров, маестро Георги Янков, диригента и композитора Иван Данчев, хореографа Валентин Халваджиев, музикалните педагози Миглена Хаджипенчева и Веселин Атанасов. 11 май 2014 година. Неделният ден започна с прекрасните изпълнения на два пловдивски състава
здравец и тракийски ритми. След тях уникален фолклор, носи и реквизит показаха участничките от павликенското село Карайсен. Оценителите на автентичния фолклор интерес предизвикаха и участията на групите от Драговищица Кюстендилско и Кошарица Несебърско. През целия ден програмата беше наситена с песни на ходки от Еленския Балкан, Русенския край, Хисаря, Софийското поле, Сапарева баня, село Бистрец, община Средец и други. В този ден беше представена и песента за Илиян Николов, савтор Гина Кръстанова, изпълнение на групата Баба, Дядо и Внуче от село Малево, община Чепеларе. В по-късните часове виртуозна изява с танци имаха съставите от северняшките села Сеново и Козловец, както и фолклорна танцова формация Боженци от Гаврово. Силно участие отбеляза и ансамбълът от Бяла Сливенско. 11 май – денят, в който пъстрата броеница от песни и танци остави без дъх и жури, и публика. Една риза има на гърба и клима. Селска седянка, нашата беше даже и зимна седянка, защото в миналото, през зимата особено, жените в къщата са вършили цялата женска работа, да приготвят чиз за момичетата, да ги оженят, да имат, нали, дрехи, пък и цялото семейство трябва да бъде облечено, то на вои, то по тури, ризи, престилки и така нататък. И много се е работило. За какво си говорят жените по време на седянка? Ами най-вече клюки. Нали? И за плетки, и за шевици, нали, са се преварвали коя по-хубава ще, нали, шевица ще има на ризата, нали, пищомалите, коя по-хубаво да изтече или да нашие. Това е от едно време, нали, ето това всичко е така, но една през друга са се изпреварвали коя по-красиво да направи. Тъпка не е леки риза. Защо тъпка? Не има нещо вътре. Да, с вълна. Такава само начепкана и след това е нашивано. Виждам, че в по-тъмни цветове бабите ли, по-възрастните жени ли се носи? Да, и дори така са ходили на жътва. Сравнително нова група. Всъщност има няколко жени, които са били от предната група, но сега попълненията са предимно по-млади жени. Като се стараем, събираме типично български, кошеренски наши песни. Ето това е цел. Стари хора, разучаваме ги. За какво пеят хората от морето? Ами, доста песни са свързани с българските празници. За Велик ден, за Гюргьов ден, също имаме, може да се каже, исторически, за Ангел Войвода. Пей се за любов, както във всички народни песни. Когато пеем на вашите сцени, винаги се чувстваме много добре. Тази година с какво се представихте? Представихме се с обработен фолклор. Вие знаете много добре, че когато участваме в Черноморския събор, там изпълняваме автентичен фолклор, характерен за нашата област, Шопска област. А сега днес се представихме с обработен фолклор. Нека да кажете как подготвяте групата, как работите с нея. Не са леки нито автентичните песни, нито обработените като изпълнения. Разбира се, така е. Ами каквото ви кажа, пея със всеки по-отделно. Първоначално, особено с малката детската група, те също изпълняват автентичен фолклор, но днес не представихме такава песничка. Много труд и много, много пари трябва да бъде и самия ръководител, и изпълнителите, за да постигнат желания ефект.
тази година изпълнихте песента за Илиан Николов. Да кажем как се роди идеята за нея, текста. Ние трябва да го уважим този човек. Той толкова е дал за създаването на този Балкан фолк, че трябва всички да му се поклоним за родолюбието, за отдадеността му, за всичко това, което ако го нямаше, щяхме ли да бъдем? Тук нямаше да бъдем. И така, лека по лека, дума по дума, запирах така полекичка, величка след мен на групата казахме и започнахме. Ами откакто се помня, аз работя в читалището от 72-а година. Силата на беленци е в автентичния фолклор. Присъздали сме много обичаи, като се започне да го кажа така. От Коледа до Коледа. Бабен ден, Велик ден, Гергьов ден. Това е беленската шапка. Ето, много е красива. Престилката ни също и роклята е автентична. Ето я, кърпите, това са, след като са омъжи жената, започва да слага шапка. По-късните и възрастните хора вече слагат по-ниска шапка. А младите момичета или са с забрадки, или дори ранно време са и без забрадки. А тук момчето също е с автентична риза, с автентичен елек. Май 2014 година. Четвърти ден с концертна програма от таз годишното издание на Старопланински събор Балкан фолк. И на тази дата концертът се отличи с участието на изпълнители от всички възрасти и от всички етнографски области. Акцент в сутрешната програма беше участието на състав Живи извори от Тараклия, Молдова. В този ден сцената беше завладяна и от малките представители на общинския детски комплекс от Асеновград. Веднага след тях силно участие отбелязаха и певиците и певците от Петрич, както и детските танцови състави от Долни Дъбник, Софийското село Горна Малина, село Копринка, Казанлъшко, Крумовград. 15 май ще остане паметен и с участията на фолклорни състави от Еленския край, Русенския, Великотърновския, Черпанския, Котелския, Радомирския, Симеоновградския и други. Ансамбълът от новозагорското село Млекарево зарадва публиката с обичая бръсни зет, а малките артисти от детски комплекс Севлиево пресъздадоха Велик ден. Жанрът на старите градски песни беше представен от три формации – от град Бяла, от Созопол и от Дупница. В този ден изява имаше и студентския ансамбъл от Краков, Полша. 15 май – денят, в който бяха представени всички музикални фолклорни жанрове. Всички сме българи. Село Караклия наброява над 2000 човека. Сега по-ран бяха повече. Нашето село Караклия е създадено 1861 година, вече вътрешно преселване. Първите наши предци, ние си пето поколение, което живее в Караклия. Преди това, в 1828 година, основали първата Караклия и селници от България. И това се намирга в сегашната Украина, тогава беше Бесарабия, Русия. И после едната от загубите на руско-турски войни, по парижски мирен договор, част от Бесарабия дават на Румъния. И нашите предци не повярвали на румънци, както на руснаци, защото мислили, че ще ги излъжат. И така станало и мало и кръвни. Значи, възстане в град Болград много имаше и жертви. И нашите предци са поделили на две части. Едните са преселили и създали нашата Караклия, тя е на 60 км от старт. А другите
тръгнали за Таврия. 9 месеца пътували с каруци и там създали още 2 кераклии, горна и долна, според релефа. И сега, вече след толкова години, едва 2008 година за пръв път се запознахме с тия кераклийци. Ние много тежеме за България. За нас България е нещо високо, ценно, свято. И как нашите деца вече се завръщат в България, следват тук, учат, женят се, остават тук да живеят. Но има българи, много поколения, които не са видели България, само го чули и нещо, някаква светиня, която пазим в сърцето си. Войка в даню ветеравни дворови. Земи ме бело, що ми е на мене, земи ме. Радваме се, че отново сме на вашата сцена и за нас това е един празник всяка година. Децата са много щастливи и доволни от участието си в Балкан Фолк. Тази година си представихме с две изпълнения на танцовия състав, няколко песни от различни фолклорни области, както винаги с доста индивидуални изпълнители и гайдарския състав. Първо децата трябва да опознаят фолклора, за да успеят да го разбират и тогава да го заобичат. Връщане на Хераклея на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Да припомним кога за последно се видяхме с вас. За последно мисля, че беше 2008 година. Имахме преди това няколко поредни изяви на вашата зареждаща с енергия и с позитивизъм сцена. И след известна пауза решихме отново да вземем участие, защото просто тази сцена изключително много липсва на моите възпитаници и още повече, че групата е подновена. Всяка една песен е една отделна история. Когато почнем да разучаваме дадена песен, тъй като ние сме вокална формация, аз им разказвам цялата история, която е попила тази песен. Те с голяма тръпка слушат всичко това и естествено ги запалвам първо по този начин, а след това и мелодията, когато чуят, и всичко става изключително добре. Възрастните предават традициите на децата си, а те съответно на техните и става от възрастен на внук. Затова се получава много възрастни и малки деца в един обичай. Вероятно има цели семейства. Имаме, да, баба с внуче. Представете седящите до вас. Коя? Това... На колко години? Да, това е баба Петра на 80 години и Ана Криси на 9 години. Това е предсватбен ритуал, който е в събота вечерта преди сватбата. На следващия ден, неделя, е същинската сватба и се прави имитация на бръснене на зетя, с което се казва, че вече няма брада, няма ерген лък, няма паша лък, започва същинския семейен живот. 17 май 2014 година. Денят, в който завладяващите фолклорни изпълнения се нижеха през целия ден. Програмата беше открита с комичене на цветница. Обичаят пресъздадоха децата от село Медовина. След тях, с разнообразна програма от песни и танци, се представиха състави от Добрич, Якоруда, София, село Штръплево и село Стърмен, Русенско, село Елково, община Николаево, село Зверино, община Мездра и много други. Община Долна Митрополия беше представена от село Божурица и село Ореховица. Обичай Еньов ден представи ансамбъл Капанска китка от село Гецово. В вечерните часове силно участие отбелязаха и няколко изключително интересни ансамбли. Ансамбъл Капитан Петко Войвода, Асенов град, ансамбъл Орфей, град Чепеларе, танцов ансамбъл Люлин, София, представителен танцов ансамбъл Балкан, Дряново, ансамбъл Гадулица, Казанлък, както и ансамбълът на гостите от Краков, Полша.
17 май – денят, в който дори и променливото време не попречи на доброто настроение и качественото представяне на колективите. Пристала се коца в кратка мълница, пристала се... Тези песни, които чухме на сцената, има ли песен находка такава, която е точно село Божурица? Им. Коя е? Следната пристала се коца, село Кацамуница, това е старото име на Божурица. Носията е невестенска, оригинална е, над 150 години е, запазена е, както виждате, с тези стари пари. Това се казва кайца. Когато жената, когато девойката се омъжва, тогава и слага тази кайца на главата и я носи 6 месеца. Да знае, че е омъжена, това тежи доста. Единствена е в Божурица. Тези пърките, които гледате това, тези ризи се казват пърките, те също са над 150 години, всички, които виждате. Престилките на буквата М също са с парички. Зад това се казва е вълненик. А тия кърпи се наричат по нашия край бариш. Преди това ръководител на ансамбъла беше Стойчо Каранлуков. Преди 6 години, може би, ако не се лъжа, попоех аз. И така, работим с много желание, много ентусиазъм има в тези хора и затова се получават нещата. Пеем акапелни песни, пеем тригласни песни, смесена група също имаме, автентична музика също изпълняваме. Заспул, скалди и постов. Групата ни е създадена преди 62 години. Представяме фолклор от Подхале. Традиционни песни, танци, точно от този регион. Специфично е то за танца и шпиеве. Най-специфичното на нашия фолклор е, че танците и песните са от културата на овчарите, от региона на Карпатските планини. Наши предкови, подхалани, зачерпнели в дузе. Традициите и културата са взети, така да се каже, от влашката култура, от Европа, близо до тук. Нашата музика се базира на цигулки. Първа цигулка нарича се прим, втора цигулка и бас, големия инструмент. Също така имаме и много други инструменти, като на последния концерт имаше малка двойница. Нашите костюми се променят през цялото време, развиват се. Всяка година нещо ново се появява в тях. Не са изглеждали така преди 1000 години или преди 5 години. Всичко се променя. Благодарим много и поздрави на всички планинци от България. Занимавате с фолклор? От първи клас, от 7 годишна. Това е малко по-рано. Аз от 25 години. Впечатляващо. Вие сте представители на ансамбъл Балкан с тези прекрасни изпълнения. Нека сега да ни запознаете и с историята на състава. Значи състава е на 50 години. Разполага с голямо разнообразие от носи и реквизити. Пътували сме много в чужбина, Алжир, Южна Корея, и тук близките държави, Франция, Италия, Германия, на много места. Направихте прекрасно завръщане на сцената на Балкан фолк с какви танци? Значи плодородие и копаница, стъпил добри, дряновските булки, емблематично за нашия град с магарито, северняшки танц играха децата,
и джиновски танци. Май 2014 година. Неделя. Последен ден с концертна програма от 18-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Дневният концерт започна с песните на ансамбъл Горнополска песен от село Овчарци. Групата за обичаи от габровското село Жълтеш повдигна духа на присъстващите сладбанки. Цветно и богато се представи и група Незабравка от Несебър, която показа автентични носии от различни области на България. С изборни песни се изявиха състави от Самоковското село Доспей, село Бенковски, община Кирково, Зидарово и Вършило, община Созопол, село Полковник Дяково, община Крушари и много-много други. В ранния следобед старопрестолният Търновград беше огласен и от силния звън на кукерски хлопки. На сцената на събора се качи фолклорния ансамбъл на панагюрското село Елшица. След него програмата продължи с небивало надиграване на детски танцови състави от различни краища на страната. София, Варна, Тетевен, Кюстендил и други. И с песни на децата от Априлци, сред които най-малката участничка за деня, 4-годишната Доротея Дянкова и няколко певчески състава от Габровския край, Дупница и село Мердания, Великотърновско. 18 май – денят с засилено участие на детски фолклорни състави от цялата страна. Състава той много отдавна е създаден, но аз съм им ръководител някъде от 20 години, доста поколения минаха. Има състав, значи читалището е на 90 години. Старо читалище в квартал Обеля. Репертуарът ни е абсолютно различен от всички етнографски области. Решихме днес да представим обелски лазърки. Придържала съм се към шопския фолклор. Те ли са тръмения при набирането на децата? Как стоят нещата? То на деца не. Нямам. Доста отдавна се знае състава. Нали? Откакто го водя, винаги имам по 2 или 3 групи. Състав е от 68 година. Читалището ни е на 104 години. От тогава състава работи само с местни песни, автентични, разбира се. Също така дрехите, които са на нас, също са автентични. Значи това са над 150 години. Тия сукмани, ризи. Има ли много костюми такива запазени в селото? Да, има. Има почти, във всяка къща има такива неща. Изглежда дебела носията в това топло време. Как се чувствате? В това топло време добре се чувстваме. То просто всичко е естествено и не се усеща топлината. Детска фолклорна група Априлски звънчета към основно училище Васил Левски. Голяма част от тази групичка за първи път са на сцена и то доста отговорна сцена. На каква възраст са децата? Най-малката участничка е на 4 години. Тя е от целодневна детска градина Априлчи в Априлци. Останалите деца са от първи клас, втори, трети и пети клас. Репертуара беше различен, имаше от тракийска фолклорна област, имаше от северняшка, така и първата песен, с която се представихме, това ни е подарък от народната певица Гуна Иванова.
лично моя носия. По принцип сега тези носии много трудно се намират, почти не се намират. Лично изработена от баба ми преди много години и си я пазя за спомен от нея. Носията се състои от долна риза, която се намира под това. Това е нещо като на метало, слага се върху ризата. Това е нещо като украшение на носията или нещо подобно на болеро. И както за всяка родопска носия е характерно да има престилка, така и тази носия има престилка. По принцип, повечето хора могат да носят носията, като това се слага отзад, но на мен лично повече ми харесва така и си я нося така. Официалното закриване на Старопланински събор Балкан Фолк и съпътстващия го български национален шампионат по фолклор Еврофолк се проведе на 17 май. Церемонията стартира с ревю на автентични български носии, представени от група Незабравка Несебър. 200 годишен котлянски костюм, тракийска носи от Новозагорско, носи от село Раклица Кранобатско, странджанска тронска носия. Сиви носи от село Клисура, Самоковско и от село Горна Секирна, община Брезник, Пернишко. Сая от село Горно Войводино, Хасковско. Бяла лятна носия на бежанци от Коджабонар в Мала Азия, Кюстендилска и Пиренска сая. Еркечки носи от село Козичино, Бургаско, Зълвинска и ежедневна носия. А това са еркечките лазърки. Главите са украсени с вала, върху тях са ски от маниста. Между плитките е пележа, а отстрани краищата. Следват лазърските пера и китки. Време е да ви представя официалните лица на сцената. Господин Георги Чукуров, организатор дирекция Култура и туризъм, община Велико Търново. Господин Георги Янков, музикален специалист, член на уважаемото жури. Господин Валентин Хълваджиев, също представител на журиращата комисия, хореограф. Тук до нас на сцената е и господин Калоян Николов, председател на Старопланински събор Балкан Фолк и президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Уважаеми дами и господа, сред нас тази вечер е и лицето от плаката на тазгодишните издания на събора и шампионата – Николета Стоянова. Николета е ученичка в 10-ти клас в Средно-общообразователно училище Любен Каравелов, град Несебър. Тя е участничка в групата за автентичен фолклор Незабравка с художествен ръководител Адиопа Цветкова. Организаторите имат изненада за нея. Моля господин Николов да заповяда пред микрофона. Искам да й благодаря, че се занимава с фолклор, че има и желанието, и красотата носи със себе си. Искам да й подаря изработка от канаваца на самият плакат. Ето, заповядай на колеса. За мен беше много голяма изненада и искам да благодаря за това, че са ми избрали. И да благодаря на моите ръководители, госпожа Цветкова и госпожа Червенкова. Искам да благодаря на всички участници. Искам да благодаря на всички техни семейства. Искам да благодаря на всички, които подкрепят и живеят с тази важна мисъл да запазят фолклора за следващите поколения. Фолклора е този, който ни е крепил хиляди години. Това е душата и мъдростта на нашите предци и ние сме длъжни да го предадем на следващите поколения, да имат идентичност и да се гордеят, че са българи. За мен е много важно и да споделя и да благодаря на всички тези, които се подписаха
за подписката, която събираме за изграждане на паметник на Илиян Николов. Това е създателя на Старопланински събор преди 18 години. И се вижда, че идеята наистина просъществува. Много други фестивали започнаха. От 7-8 дена започнахме тази подписка. Няколко хиляди подписа са събрали. Надявам се до края на септември да има един хубав достатъчен брой, който да можем да го представим в Общински съвет Велико Търново за предоставяне на място за изграждане на паметник. И за най-важното, малко тъжно, но за мен е чест да обявя 18-я Старопланински събор Балкан Фолк и 5-я български национален шампионат по фолклор за закрити. И това 18-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк успя да осъществи голямата идея за съхраняване и популяризиране на фолклорното изкуство. На сцената на събора бяха представени образци от всички фолклорни жанрове – песни, хора, обичаи, старинни костюми и традиционни български инструменти. През всичките фестивални дни духът беше приповдигнат. И сред хилядите участници се шираше убеждението, че живее ли фолклорът, България ще пребъде. А събития като Старопланински събор Балкан Фолк имат съществен принос за това. Много благодаря на всички хора и на организатори като вас, които дават възможност по такъв начин тези деца да се изявят, да продължат да се трудят и да се занимават с танците, които те много харесват. Всичко хубаво и на вас, и на хубавия празник, който правите, където се срещат различни обичаи, песни от цяла България. Нещо, което е много полезно както за младите хора, така и за нас, които, нали, се занимаваме с фолклор. Искам да благодаря за добрата организация преди всичко. И ние най-вече заради това идваме, и освен че и заради това, най-вече децата да покажат какво са научили през цялата година, да покажат красотата на българския фолклор, на българските песни, на българските танци. Старопланински събор Балкан Фолк. Съборът обединил усилията на хиляди българи за запазването на фолклорното наследство. Първият форум от голямото фестивално семейство на музикални празници Еврофолк. На раздяла голяма част от участниците изразиха увереност, че и в бъдеще добрите творчески отношения между тях и организаторите ще продължат. Благодарим ви, пак ще дойдем. Лек път ви желая. Благодарим ви и ние, и до нови срещи. Дано Бог да е рекал пак да се срещнем. Благодаря ви, до нови срещи на Приморско.